Затова сега ще отидем към един протест във Варна пред административния съд срещу добива на газ в Добруджа. Хората протестират, притесняват се много, че оттам ще се вади шистов газ. Мартин Георгиев се намира на пряката ни линия сега, за да ни въведе в темата. Добро утро! Добро утро! Намираме се пред административния съд във Варна. След 30 минути започва заседание по жалба на инвеститори, които оспорват решението на регионалната екоинспекция да спре добива на газ в Добричко. Хора от генерал Тошево и инициатори на това обществено събиране, да го наречем, защото те ще проследят делото. Ваня Казакова е тук, за да ни каже от какво се притеснявате вие, защо сте тук пред съда. Здравейте! Тук сме, защото сме участвали в обществените обсъждания. Чели сме 800 страници доклад, голяма част от хората, които са тук. Аз лично не смятам, че квалификацията хора, които нищо не разбират, се касае за тези хора. От кого е тази квалификация? От инвеститора, който в жалбата си на 21 страници се опитва да убеди обществото и съда, че ние нищо не разбираме от това, което сме изчели. Добре, какво трябва да разбере обществото и какво трябва да се знае по тази тема? Обществото във Варна... Използваме възможността, че екоминистър е в студиото, така че може да отправите вашите питания. Обществото във Варна трябва да знае, че пие същата вода, която пият добружанци, че това е същия воден хоризонт и Девненските извори има опасност да бъдат замърсени, както са казали двете басейнови дирекции. Вашите притеснения, кажете ви и се представете. Синтия Недялкова от Гражданска инициатива против хидравличния разрив. Аз съм в тази мисия да опазим Добруджа от първите още сондажи на Росгеоком в Рогозина. Добре, те нали спряха сега? Те направиха проучвателните си сондажи, спряха и направиха доклад за ОВОС, който ние четохме, както Ваня каза. Присъствахме на всички обществени обсъждания и колкото повече чувахме, толкова повече разбирахме за какви ужаси става въпрос. Какви ужаси? Накратко. Водата. Водата, опасност от замърсяване на водата. Всичките сондажи, 41 сондажа за 35 години ще бъдат прекарани. Някой реално пострадал ли? Вие, доколкото разбрах? Да. Да. Как? Живея на, може би, около 3-4 км от самия сондаж. Нали, населеното място е село Спасово. На 3 км от самия сондаж беше разположен пчелино ми, състоящ се от 260 броя кошери, пчелни семейства. Когато господата от изобщо, нали, инвеститора започна да извършва там дейност, проучвателно сондиране, аз загубях от самите вибрации на сондата. Зимно време... Изгубили сте пчелините си, да. Да, зимно време това разтревожва самите пчелни семейства. Това тревожи и хората. Преди всичко след минути започва делото, което ще проследим и в новините. Добре, Мартине, благодаря ти, да дадем възможност на министъра да отговори на страховете на хората, които чухте. Всъщност, аз съм отговорил още на 4 април, когато потвърдих решението на районната инспекция. В смисъл, пред мене беше обжалван оценката за въздействие върху околната среда. Аз съм отхвърлил това обжалване. Базираме се и на становище на басейновите дирекции, и на становище на РЗИ, и на становище на ВИК, които показват потенциален риск. И от тази гледна точка районната инспекция във Варна е дала отрицателно становище. То беше обжалвано пред мен. Аз съм потвърдил решението на районната инспекция. И естествено, в момента имат възможност да отидат в съд, което е следваща инстанция по българското законодателство.